2026 година стартираме с ретрит от менторската програма на Теодора Русева в 5-звезден хотел в Кранево. И чаках с търпение между другото този ретрит, защото на един път се сещаме всички, на един път всеки споделя кой какво е правилно. Да знаете, аз подреждам по финансите на хората. И аз правя това много добре, защото благодарение на менторската програма, в която съм, клипчетата, които започнах да правя, и обичам да се обучавам, обичам да надграждам, да срещам нови хора, винаги има какво да науча. Поделям на хората как да си организират спокойно финансово бъдеще утрешния ден. Има места, на които не просто отиваш, а си тръгваш различен. Този ретрит в Кранево, организиран от менторската програма на Теодора Русева, беше точно такова преживяване. Съчетание от дълбоко обучение, силна система и истинска грижа за ума, за тялото и за душата. Обучения, които подреждат. Медитация с кристални купи, която успокоява. Смях, боулинг, първи стъпки на кънки, споделени моменти, нови приятелства. И най-ценното – живата енергия на заедността. Докосването до пътя на Теодора Русева и нейната първа книга, преведена с личен автограф и силно послание. Това не беше просто почивка. Това беше презареждане, яснота и ново ниво на осъзнатост.